Добро утро от Царева махала. Тръгвам аз на някъде. Ще разбера след малко къде. Разбира се, поемам по пътеката на Витоша 100. Бях твърдо решена прехода ми да започне точно от тук, но шофьорът на автобуса, да е жив и здрав, имаше нужда да хапне на хотел Брезита, така че отново беше обичайната за мен спирка. Няма нищо лошо в това. Сега удрям един енергиен шок. Няма да е джинджифил, не знам защо. Нещо като жабата, която видяла, че подковала в коня. Аз да чакам този шок и паля щраусите. Ето това е един много любим мой участък. Затова няма как да не го споделя с вас. Комореби. Той е слънчеви лъчи през склоните. Ето един от любимите ми мостове. Водата е малко, но не валя дъжд. На тази Витоша 100 сохо на барут, както казват колездачите. И продължавам. Само слушайте звуците на природата. Привет отново. След лек инцидент в неделя, с който няма да ви занимавам, днес малко ще се упражнявам и за ходене с щеки. Няма нищо лошо в това, нищо фатално не се е случило. Само да ви кажа едно здравей от друг любим мой участък. Ще се видим скоро. Ето колко ми е любимо. Красотичка. В почивните дни обикновено е пълно с хора, които си правят пикник, но днес е сряда и няма желаещи. И така, любими хора, каквото и да прави един турист, рано или късно се озовава на панорамна алея Гаунка. За мен са 4 км от Царева махала до тук. Интересно е на къде ще продължа. Тук използвам момента да поздравя шампионите Моника Филипова при жените и Христо Цветков при мъжете. Чудесни сте, чудесни витошари. Продължавайте се така. Вярвам, че това е един от любимите ви участъци по пътя. До скоро! Ето нещо, което не бих направила, ако се състезавах да спра под вековния бук. Той хубаво има въздействие на 10-15 метра най-малко върху човека, но аз реших да се пусна надолу. Внимавайте, внимавайте. Не е много опасно, но все пак трябва да бъдем разумни, нали? Сега ще го позаобиколя. Добре. Надолу е ръкичката. Нейния Роман поне. Така очевидно няма да мога да се снимам как гушкам бука. Ще направя още един опит. Все пак, ето ме. Зареждам се. Да не мислите, че само на енергийни шотове карам. До скоро! Ето го и краят на Гаунка.
До тук имам 8 км и 400 метра. Не е зле, не е зле. Сега ще преценя на къде мога. По улица Стефан Стамбулов към Бистрица. Ето тази красота. Ето още малко красота, наближавайки центъра на Бистрица. Ето го и центърът на железница. Краят на моето приключение за днес. Около 12 км, казвам около, защото без да искам бях натиснала пауза, но не това е най-важно. До нови срещи!